Европейска солидарност в действие. Европейската комисия предлага нова схема за временна заетост, за да се подпомогнат най-засегнатите държави в Европейския съюз, в това число Испания и Италия, написа Урсула фон дер Лайен. Европейска солидарност в действие. Лозунг като отзвук на чувство за вина, внушаващ загриженост. След вълната недоволство от липсата на общ европейски отговор на кризата. След анализ на концепцията ще стане ясно, ще бъде ли ефективна схемата. Европейската съвест най-после се обади. Италия и Испания са изведени пред скоби от фон дер Лайен. Тези силни земеделски страни могат да разстроят европейския пазар, ако реколтата не се прибере, ако спре износът към общността. Как ще им се помогне? Как ще се компенсират загубите на фермерите и преработвателите? От какви европейски фондове? Изпращане на работна ръка. Кой премиер ще придумва работниците си да хукнат по горбет? А те самите ще се хвърлят ли в царството на смъртта заради някой лев? И забележете, съответните страни помежду си да се договаряли как да се осъществи идеята, без дори елементарни общоевропейски правила. Например, задължителна здравна осигуровка и ангажимент за лечение или коя от страните поема транспорта за връщането на хората. Идея отново на Урсула фон дер Лайен – измиване на ръцете. По време на съвет на земеделските министри еврокомисарят Войчаховски изслушва съответните министри, чинно си води бележки и обещава, че ако се наложи, забележете, ще се вземат някакви мерки на европейско равнище. За да сме точни, Войчаховски все пак напомни. Разрешават се държавни помощи до 100 000 евро на стопанство и до 800 000 евро на преработвателните предприятия. Богатите ще подкрепят финансово, бедните морално. В това време земеделските министри на държавите членки пишат спасителни програми, предлагат ги за одобрение, както направи министър Танева, защото те са във водовъртежа на драмата, принудени ежечасно да вземат мерки за подкрепа на агробизнеса, за продоволствената сигурност. Къде са сега усмихнатите еврокомисари? Да споделят какъв точно е общият европейски отговор на опустошителната криза от коронавируса в здравен, икономически и морален аспект. Защо се допусна унизителната ситуация? Италианските и испански кметове да си платят публикацията в германски вестник, за да напомнят на Германия как нейните дългове са намалени след Втората световна война. След съгласието на всички европейски страни. Помогнете сега вие. Новата Европейска комисия заработи в тежка ситуация. Брекзит. Британците избягаха не заради метафорите на Джонсон за производството на един размер евроковчези и задължително рециклиране на секс играчките, както споменава професор Ивайло Дичев. Работата не е до смях, е заглавието на статията. Солидарността се пропука заради брюкселски недомислици и недоволството, че те правят огромни вноски в европейския бюджет. А ефективността е спорна, особено в бившите соцстрани. Коронавирусът може да взриви окончателно солидарността, ако няма адекватен европейски отговор на трагедията. Но вече го има. 2,77 трилиона евро ще компенсират загубите от коронавируса в Европейския съюз.